Здравейте, скъпи членове на моя канал! Благодаря ви, че ме подкрепяте с членство. Специално за всички мои членове ще направя ритуал, който е за намиране на подходящ партньор. Ще направя два ритуала. Единия ще е за намиране на подходяща съпруга, другия ще е за намиране на подходящ съпруг. Ще ги разделя на две, за да може мъжете да гледат за подходяща съпруга, а жените за подходящ съпруг. В началото ритуала започва като премахваме венец на безбрачие. Първо трябва да изчистим негатива, след това една много силна и много мощна и много силна молитва, която ще прочита 3 пъти за намиране на съпруг или съпруга, за подходящ партньор, за хората, които не са привърженици на брака, за партньор в подходящия партньор. Това ще е един ритуал за чистата любов, за истинската, чистата, ангелската любов, както за това на алтара съм сложила и специална статуетка, която символизира тази чистата, истинската любов, която пожелавам на всички. И сега започваме. Отварям свещен ритуал в името на християнския егрегор за слава на Отца, Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Господи, в яростта си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай. Помилуй ме, Господи, защото съм немощен. Изцели ме, Господи, защото костите ми са потресени. Потресена ми е силно и душата. А Ти, Господи, до кога? Обърни се, Господи, избави душата ми, спаси ме поради милостта си, защото в смъртта няма спомен за Тебе. В гроба кой ще Те слави? Уморен съм от моите въздишки. Всяка нощ обливам леглото си със сълзи, измокрям постелката си. Помрачи се от скръб окото ми, остаря поради всичките ми врагове. Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие, защото Господ чу гласа на моя плач. Господ чу молбата ми, Господ ще приеме молитвата ми. Да бъдат посрамени и жестоко поразени всички мои врагове, да се върнат назад и в миг да се засрамят. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва Господу: Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примка на ловец, от изтребителна пораза. С перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмата язва, от заразата, която опустошава попладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 те подясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците, защото Ти каза: Господ е мое упование, Всевишния се избрал за Твое прибежище, зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до Твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те опазват във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да не се спънеш о камък с ногата си, а спида и Василиск ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш, задето той ме възлюби. Ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мене и ще го чуя.
С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. Радостно пейте на Бога, нашата твърдиня. Възклицавайте към Бога Яковов. Вземете псалом, дайте тимпан, сладкоглусна гусла с псалтир. Тръбете с тръба в новомесечие, в определеното време, в деня на нашия празник, защото това е закон на Израиля. Наредби на Бога Яховов. Той установи това като свидетелство за Йосифа, когато той я излезе из египетската земя, дето чу звуци от език, който той не знаеше. Аз снех товара от раменете му и освободих ръцете му от кошниците. В отеснението си ти ме повика и аз те избавих. И сред гръма те чух, при водите на мерива те изпитах. Слушай, народе мой, и аз ще ти свидетелствам. О, да беше ме послушал Израилю, да нямаш други Бог и да не се покланяш на друг земен Бог. Аз съм Господ, Бог твой, който те изведе из египетската земя. Отвори устата си и аз ще те изпълня. Но моя народ не слушаше гласа ми и Израил ми не се покоряваше. Затова аз ги оставих на техните упорити сърца. Нека ходят по своите помисли. О, да беше ме слушал моя народ и Израил да ходеше в моите пътища. Щях веднага да смиря тяхните врагове и да обърна ръката си против техните потисници. Уния, които мразят Господа, щяха да им се подмилкват, а тяхното добруване би се продължило завинаги. Щях да ги храня с тлъста пшеница и щях да ги насищам с мед от скала. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападат злодейци, противници и враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат. И полк да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми. И война да се дигне против мене, и тогава ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам в дома Господен през всички дни на живота си, да гледам Господнята красота и да посещавам Неговия свети храм. Защото в злочестен ден Той би ме укрил в своята скиния, би ме скрил в тайника на своето жилище, би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала над враговете, които ме окръжават, и аз бих пренесъл в Неговата скиния хвалебни жертви, бих пял и възпявал Господа. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, помилуй ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи. Търсете лицето ми, и аз ще търся лицето Ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв Твоя раб. Ти беше мой помощник, не ме отхвърляй и не ме остави, Боже, Спасителю мой, защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на Твоя път и насочи ме в пътеката на правдата поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото възстанаха против мене лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господнята благост в земите на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и да укрепва сърцето ти. Надявай се на Господа. Възклекнете Господа, цялата земя. Служете Господу с веселие, идете пред лицето Му с възклицание. Познайте, че Господ е Бог, че Той ни е създал и ние сме Негови. Негов народ и овци на Неговото паство. Влизайте в Неговите порти с славословие, а в Неговите двори с хваление.
Славете го, благославяйте името му, защото Господ е благ, неговата милост е вечна и неговата истина е в род и род. Скъпи Господи, скъпи Татко мой небесни, от все сърце и с пълно доверие се обръщам към Теб с молба да ми намериш съпруга. Защото, Тате, знам, че наистина за Теб няма нищо невъзможно и че Ти, който си ме създал, знаеш коя е моята половинка, единствено с която ще стана едно цяло. Ти, Тате, си най-добрият световник, защото Ти единствен познаваш моето естество по-добре от мен самия. Дори и знаеш кое е най-доброто за мен. Моля те, Отче, покажи ми жената, която Ти си предопределил за моя съпруга от началото на века дори. И Боже, нека този божествен съюз стане час по-скоро. Подготви, Боже, сърцето ми, за да мога да я разпозная, когато се срещнем. Господи, установи дома ни в съответствие с Твоите принципи, които Ти си ни показал в Словото си. И Боже, нека това да бъде жена, която ще Те обича и Теб и мен с цялото си сърце и душа. Боже, нека всички бариери, които Сатана е поставил пред нас и които пречат ние да се срещнем, да бъдат разрушени сега в мощното и свято име на Твоя единороден Син Исус Христос от Назарет. Господи, изпрати Твоите воинстващи ангели да се бият от наше име, защото, Господи, аз вярвам, че Ти си ме създал, за да имам богоугодна жена, и сега Те моля, нека това да се случи и в святото име на Твоя Син и моя Господ Исус Христос. Сега, Боже, аз заставам в прилома и се моля да изведеш на показ моя живот, моята бъдеща съпруга, така че ние да се срещнем и да се разпознаем. Аз сега, Боже, отхвърлям всякаква фалшива съпруга, която дявола ще се опита да ми пробута, защото аз искам единствено Твоя избор на съпруга за мен. Също така, сега в мощното и свято име на Твоя Син и мой Господ Исус Христос, аз отхвърлям всички унаследени семейни проблеми или проклятия, които пречат на моята женитба. Скъпи Отче Небесен, моля Те, точно както Авраам изпрати своя слуга да доведе съпруга на сина си Исак, така, Отче, аз сега Те моля, Ти изпрати своя Свети Дух, за да доведе моята съпруга при мен. И нека, Боже, докато това стане, в сърцето ми да царува единствено мир. Твоя мир, Боже, който е отвъд всяко човешко разбиране. Мир, който само Ти, Боже, можеш да дадеш, така че дори и планините да се тресат, аз да знам, че Твоята воля за моята женитба ще се изпълни, Отче святи. Всемогъщи Боже, аз Ти благодаря за това, че Ти чу молитвата ми сега и ще ми дадеш попросеното от сърцето ми, защото Ти си добър Бог и даваш всичко най-добро за своите чеда. Аз Ти благодаря, Боже, от все сърце и също така вярвам, че сега аз получих моята съпруга, защото за Теб, Боже, наистина няма нищо невъзможно и всичко е възможно за Теб. В мощното и свято име на Твоя единороден Син Исус Христос, аз Те помолих и от сега нататък ще живея в очакване и в тръпна радост, докато се изпълни тази моя молитва. Ще живея в искрено вълнение и в радостно очакване, докато видя моята бъдеща съпруга. Благодаря Ти, Боже, благодаря Ти, Исусе, благодаря Ти, Святи Душе, Свята Троица, слава на славното име Господно. Амин. Скъпи Господи, скъпи Татко мой небесни, от все сърце и с пълно доверие се обръщам към Теб, с молба да ми намериш съпруга.
Защото, тате, знам, че наистина за теб няма нищо невъзможно и че ти, който си ме създал, знаеш коя е моята половинка, единствено с която ще стана едно цяло. Ти, тате, си най-добрият световник, защото ти единствен познаваш моето естество по-добре от мен самия дори и знаеш кое е най-доброто за мен. Моля те, Отче, покажи ми жената, която ти си предопределил за моя съпруга от началото на века дори. И Боже, нека този божествен съюз стане час по-скоро. Подготви, Боже, сърцето ми, за да мога да я разпозная, когато се срещнем. Господи, установи дома ни в съответствие с Твоите принципи, които Ти си ни показал в Словото си. И Боже, нека това бъде жена, която ще обича и мен и Теб с цялото си сърце и душа. Боже, нека всички бариери, които Сатана е поставил пред нас и които пречат ние да се срещнем, да бъдат разрушени сега в мощното и свято име на Твой единороден Син Исус Христос от Назарет. Господи, изпрати Твоите воинстващи ангели да се бият от наше име, защото, Господи, аз вярвам, че Ти си ме създал, за да имам богоугодна жена. И сега те моля, нека това се случи в святото име на Твоя Син и мой Господ Исус Христос. Сега, Боже, аз заставам в прелома и се моля да изведеш на показ моя живот, моята бъдеща съпруга, така че ние да се срещнем и да се разпознаем. Аз сега, Боже, отхвърлям всяка фалшива съпруга, която дявола ще се опита да ми пробута. Защото аз искам единствено Твоя избор на съпруга за мен. Също така, сега в мощното и свято име на Твоя Син и мой Господ Исус Христос, аз отхвърлям всички унаследени семейни проблеми или проклятия, които пречат на моята женитба. Скъпи Отче Небесен, моля Те, точно както Авраам изпрати своя слуга да доведе съпруга за сина си Исаак, така, Отче, аз сега Те моля, Ти изпрати своя святи дух да доведе моята съпруга при мен. И нека, Боже, докато това стане, в сърцето ми да царува единствено мир. Твоя мир, Боже, който е отвъд всяко човешко разбиране. Мир, който само Ти, Боже, може да дадеш. Така че дори и планините да се тресат, аз да знам, че Твоята воля за моята женитба ще бъде изпълнена, святи Отче. Всемогъщи Боже, аз Ти благодаря за това, че Ти чу моята молитва сега и ще ми дадеш попросеното от сърцето ми, защото Ти си добър Бог и даваш всичко най-добро на своите чеда. Аз Ти благодаря, Боже, от все сърце и също така вярвам, че сега аз получих моята съпруга, защото за Теб, Боже, наистина няма нищо невъзможно и всичко е възможно за Теб. В мощното и свято име на Твой единороден Син, Исус Христос, аз Те помолих и от сега нататък ще живея в очакване и ще тръпна в радост, докато се изпълни тази моя молитва. Ще живея с искрено вълнение и с радостно очакване, докато видя моята бъдеща съпруга. Благодаря Ти, Боже! Благодаря Ти, Исусе! Благодаря Ти, святи Душе! Света Троица, слава на славното име Господно. Амин. Скъпи Господи, скъпи Татко мой небесни, от все сърце и с пълно доверие се обръщам към Теб с молба да ми намериш съпруга, защото, Тате, аз знам, че наистина за Теб няма нищо невъзможно и че Ти, който си ме създал, знаеш коя е моята половинка, единствено с която ще стана едно цяло. Ти, Тате, си най-добрият световник, защото Ти единствен познаваш моето естество по-добре от мен самия дори и знаеш кое е най-доброто за мен. Моля Те, Отче, покажи ми жената, която Ти си предопределил за моя съпруга от началото на века дори. И Боже, нека този божествен съюз стане час по-скоро. Подготви, Боже, сърцето ми, за да мога да я разпозная, когато я срещна. Господи, установи дома ни в съответствие с Твоите принципи, които Ти си ни показал
казал в Словото си. И Боже, нека това да бъде жена, която ще обича и мен, и Теб с цялото си сърце и душа. Боже, нека всички бариери, които Сатана е поставил пред нас и които пречат ние да се срещнем, да бъдат разрушени сега в мощното и свято име на Твой единороден Син Исус Христос от Назарет. Господи, изпрати Твоите воинстващи ангели да се бият от наше име, защото, Господи, аз вярвам, че Ти си ме създал, за да имам богоугодна жена, и сега Те моля, нека това да се случи. В святото име на Твоя Син и мой Господ Исус Христос. Сега, Боже, аз заставам в прилома и се моля да изведеш на показ моя живот, моята бъдеща съпруга, така че ние да се срещнем и да се разпознаем. Аз сега, Боже, отхвърлям всякакви фалшиви съпруги, които дявол ще се опита да ми пробута, защото аз искам единствено Твой избор за съпруга за мен. Също така, сега в мощното и свято име на Твоя Син и моя Господ Исус Христос, аз отхвърлям всички унаследени семейни проблеми или проклятия, които пречат за моята женитба. Скъпи Отче Небесен, моля Те, точно както Аврам изпрати своя слуга да доведе съпруга на Исак. Така, Отче, аз сега Те моля, Ти изпрати своя Свети Дух да доведе моята съпруга при мене. И нека, Боже, докато това стане, в сърцето ми да царува единствено мир. Твоят мир, Боже, който е отвъд всяко човешко разбиране. Мир, който само Ти, Боже, можеш да дадеш, така че дори и планините да се тресат, аз да знам, че Твоята воля за моята женитба ще бъде изпълнена, Отче святи. Всемогъщи Боже, аз Ти благодаря за това, че Ти чум моята молитва сега и ще ми дадеш попросеното от сърцето ми, защото Ти си добър Бог и даваш всичко най-добро на своите чеда. Аз Ти благодаря, Боже, от все сърце и също така вярвам, че сега аз получих моята съпруга, защото за Теб, Боже, наистина няма нищо невъзможно и всичко е възможно за Теб. В мощното и свято име на Твоя единороден Син Исус Христос, аз Те помолих и от сега нататък ще живея в очакване и ще тръпна в радост, докато се изпълни тази моя молитва. Ще живея с искрено вълнение и в радостно очакване, докато видя моята бъдеща съпруга. Благодаря Ти, Боже, благодаря Ти, Исусе, благодаря Ти, Святи Душе, Света Троица, слава на славното име Господно. Амин. Този ритуал ще работи за всички, които ме слушат. Също така ще работи и за всички мъже от моя род, които искат да срещнат подходяща жена, съпруга. В името на Исус Христос и Неговата свещена кръв, за слава на Отец, Син, Свети Дух. Амин, амин, амин. Това беше ритуала за днес. За всички мъже, които са членове на моя канал и които искат да намерят подходяща половинка. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря, благодаря, благодаря. Бъдете здрави, щастливи, благословени и нека само хубави неща се случват в живота ви. И за още по-силно изчистване и за още по-силен резултат от ритуала. Ритуала се гледа, той е християнски, 7-21 дена или 40 дни най-добре. Също така е добре да правите добри дела, като казвате, примерно, да храните бездомни животни, да давате храна на просици или да помагате с пари на просици, като казвате, плащам си дълга на Бога, или да кажете, правя го, за да намеря подходяща жена. Това е като откупуване. Също така може да спрете, примерно, месото за 7 дни, ако ви е трудно да постите, или да постите за определен период от време, или да спрете сладкото, за да се
за да има още по-силен резултат и за да може откупът да е още по-голям към висшите сили, към християнския егрегор. Това е от мен. Ако има някакви въпроси, пишете ми в коментарите. Чао, чао!